45% купуват торта само по повод. 30 с глазура, а 7 никога не са опитвали торта. 44% купуват само едноцветни дрехи, а 10 купуват пуловери и през лятото. Знаем много за пазаруването. Затова създадохме Dynamic Visa, картата, която ти се отплаща. Всяка покупка с нея ти връща процент от стойността, а в Carrefour цели 10. Кандидатствай сега на 0800 19 222 или на loanadvisor.eu. Dynamic Visa от Alpha Bank.